Обратно сме тук. Момчета, вижте, направих ново изобретение. Моите мрежоизстрелвачи. Пак съм се заплел с тия мрежи. Гадост. Време е да ги изпробвам. Изтеглих нещо. Видя се какво ли е. Техническо сътруднение. Опа! Какво? Сега ще... Технически затруднения. Големи технически затруднения. О, не! Зомбите пристига! О, не си го и помисля! Аз се целях, а ти не! Спайдърмен се качи на Спайди модула и се запъти към спокойната гора. И така спокойната гора експлодира за 2 секунди. Това е странната гора. Никой не е висял там. Никой не знае какво става там. Аз съм се опасен, че аз съм тук. И така Спайдърмен вече е в опасната гора. Ей ти, за къде си се запътил така? Мисля да се разходя по страшната гора. Не те пускаме. Време е за бой. Ти ли ще ми кажеш? Да ти купара от главата. На ти е това! Май ме не забравя, Казах ти, аз съм Спайдърмен. Никой не може да ме бие. Казах ти, не се меси в работата ми. И после Спайдърмен потеглил в гората. Ти, спри то. Да, какво става? Колко другите те пуснаха тук? Кажи Спайдърмен, какво излъчи? Платих им няколко милиарда долара чата и те ме познаха. Ако искаш ли на теб да ти плати. Братва! Hell fucking yeah! И ти, как дойде тук? Как си минал от трудната посоч? Дадох им няколко 100 милиарда долара и те ме познаха. Ако искате и на вас ще ви видя. Не, лъжец, видяхме как ги биеш. Само те занасяме. Време е за бой. Шефе, да го набием ли? Да, както трябва. После внимайте мен да не му убие. Мангали. Дайте да го набием, дайте! Вие знаете ли с кого се заяждате? Да, може би. За някой си печага от улицата. Какво ми каза? Печага от улицата. Върни си думите обратно! Или какво? Или това. И лошият смях.
Я мила тук авангард. Biosignal focus unit down at response code 3 service. Remaining units contained. О, да, товарищ, се бавно. Не, как ги наби? Време е да се биеш с мен. Да, спри! Ха-ха-ха, дигам се с лекота. Не знаеш с кого се мериш! Така, Спайдермен, Наби шефа, тези злодеи. това място е много гън, да се уверя. Да се добър. Технически затруднения. Пак отива! Не! И това беше втората част. Спайдърман срази първия си злодей. Очаквайте третата част, където ще изрази втория си злодей.